Животът. Вдъхновяващ и изпълнен с радост. И все пак крехък и пълен с предизвикателства. Милиони хора се сблъскват с различни здравословни проблеми. Ето защо ние в Кърка непрекъснато разработваме решения за най-често срещаните заболявания на нашето време. С широки познания, изключителни експерти, най-модерна технология и с сърце, което разбира нуждите на пациенти, лекари, ветеринари и фармацевти. Ежедневно помагаме на хора с повишено кръвно налягане и холестерол. Тези, които страдат от депресия, тревожност и деменция. Тези, които живеят с киселини, стомашни проблеми и болки. Пациенти с диабет и рак и много други. Гордеем се, че сме тук за вас, като предоставяме качествени, сигурни и ефективни лекарства. За деца и възрастни, за хора и животни. За повече от 100 милиона души по света, на които помагаме. Живейте здравословно!